Учуден съм и съм трогнат от съпричастността, която се изля тук в последната седмица покрай тази кампания. Не съм вярвал, че може да има толкова добри и съпричастни хора спрямо човек, който може би не познават въобще. Дълбока благодарност и истински поклон пред тях, защото ситуацията в България е така, че за да заделиш нещо, трябва да го вземеш от залъка си. Те хора вземат от залъка си, от почивката си, от мечтите си, за да го дадат на мен и се моля да заслужавам и да заслужа за в бъдеще тяхното доверие. Моля се също така да имам възможност да налагам или по-скоро да афиширам това, в което се убедих сам за себе си през тези тежки месеци. Понякога не може да се справим сами с нещата, но заедно можем. Благодарение на всички тия хора, които се отзваха на кампанията, може би нещата ще се случат в добрия вариант и ще докаже, че заедно можем да победим всичко, дори една такава страшна диагноза. Лично аз се моля само да имам шанс да работя в тази насока и от тук нататък да помагам и убеждавам хората, че заедно може да се преборим с какви ли не неща. Поклон пред Хасково. Големи благодарности на колегите и тяхното единодушие и възможността мой проблем да стигне до колкото може повече хора. Специални целувки за дечицата, които се лишили от част от мечтите си, за да помогнат. Дали е бати Жоро или просто непознатия Георги Христов. И надежда, че всяко добро ще се върне и ще бъде отплатено.